Здравейте, добротворци! Казвам се Ваня Петрова и днес съм тук да ви представя дейността на благотворителна фондация Charity Aim. Нашата организация е посветена на подобряване качеството на живота на хората чрез подкрепа на различни благотворителни инициативи. Убедени сме, че всеки има способността да промени света към по-добро и сме тук, за да помогнем на тези хора да реализират потенциала си и да оказват положително въздействие върху общността. Ние вярваме в силата на индивидуалните действия за създаване на възможности за значителна промяна. Стремим се да вдъхновяваме и да подкрепяме онези, които искат да осъществяват добротворство със своите дарения. Нека всички ние се включим с личната си подкрепа и желание да помагаме. Charity Aim разчита на дарения от частни лица, фондации и компании, за да финансира своята дейност. Всеки, който иска да помага, е добре дошъл. Все повече хора се нуждаят от помощ. Икономическите трудности, безработицата, социалните неравенства и другите фактори водят до увеличаване на нуждата от подкрепа. Фондация Charity Aim се стреми да отговори на тези нарастващи нужди въпреки трудностите. За нас е особено важно да споделим с вас, че Charity Aim е прозрачна организация, която отчита дейността си и пред своите дарители, и пред обществеността. Фондацията може да гарантира, че даренията се използват ефективно и по предназначение. Charity Aim се стреми да отговаря на най-високите стандарти за прозрачност и отчетност на дарения. Вярваме, че всички ние заедно можем да създадем по-светло бъдеще за хората днес. Благодаря ви за вниманието!